Продължаваме с пазарния коментар тази сутрин. Редица метали, както цени, така и индустриални, поскъпват в последните месеци. Какви са причините за ценовите рекорди при медта и за ралито при другите метали? Сега ще коментираме темата с Милко Зашев, анализатор на деривати. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Господин Зашев, първо ви насочвам към един от най-важните и търгувани метали в света. Миналата седмица цената на мета достигна нови исторически рекорди. В петък на Лондонската борса за метали мета се търгуваше между 10 300 и 10 400 долара за метричен тон за контрактите, които са с 3-месечен и по-дълъг срок. След като в началото на седмицата цената достигна за кратко 11 100 долара за тон, на борсата COMEX в Нью-Йорк пък фьючерсите на индустриалния метал затвориха в петък на ниво от 4.75 долара за паунд, което се равнява на близо 10 500 долара за метричен тон. Преди това във вторник цената и там беше достигнала абсолютен връх от 11 265 долара за тон. Какви фактори оказват влияние за поскъпването на мета напоследък? Ами, накратко, ръст в търсенето на мет и спад в добива и преработване. Но от своя страна този ръст се дължи на ключовата роля на мед в производството на енергия от възобновяеми източници, електрическите превозни средства и мрежовата инфраструктура. Технологиите за възобновяема енергия, както слънчеви фотоволтаици, така и вятърни турбини, изискват значителни количества мед за ефикасен пренос и разпределение на електроенергия. Електрическите превозни средства също разчитат в голяма степен на мед за компоненти като двигатели, инвертори и електрически кабели. В допълнение, едно ключово събитие, което повлия на цената, беше затварянето на мината Кобре Панама, която е значителен глобален източник на мед. Това затваряне измести пазарните очаквания от излишък към дефицит. И също така през март месец китайските топителни предприятия решиха да намалят преработването на мед. Не на последно място, също искам да включа, че свалянето на лихвите в САЩ също оказва влияние на глобалните пазари и на пазара на метали като цяло. Този фундаментален фактор би накарал цената на долара да спадне, което от своя страна да възобнови инвестициите в метали. И лека техническа гледна точка от графиките. През юли 22 година цената на мета направи повторен тест на пробита съпротива от юни 2018. Това затвърди възходящата посока на метала и показа тенденция за продължаване на дългосрочния възходящ тренд. Нещо интересно да коментирате. За известно време цената на мета на COMEX се откъсна от тази в Лондон и другите основни борси за метали по света, което е много дискутирана тема и се обяснява с повишената активност на финансовите инвеститори в Нью-Йорк. Какво е значението на търговията с деривати за това цените на мета в Нью-Йорк да бъдат по-високи? Ами, преди да отговорим на въпроса, е хубаво да обясним какво представлява деривата. Той е финансов инструмент, чиято стойност е производна от стойността на даден актив. И вместо да търгуват на борсата със самия актив, участниците в пазара се договарят за обмяна на пари, активи или друга стойност в бъдещ момент. Самите деривати биват форварден договор, фьючерсен договор, слаб и опция. Няма да се спирам на всеки един от тях, но е важно да се отбележи, че най-търгуваният договор е фьючерсния, тъй като е стандартизиран за всички участници на пазара. И сега, след като знаем какво представлява деривата, можем да отговорим на въпроса какво е тяхното значение и защо компаниите търгуват с тях. Големите играчи като IXM, Glencore и Trafigura купуват физически метал, който се съхранява в различни складове по цял свят. И след това се препродава на техните клиенти. Докато тази продажба настъпи, цената на метала може да падне, което от своя страна генерира риск за компанията. За да могат да избегнат този риск, те трябва да се хеджират, а това става като отворят срещу положена позиция, продажба, с същата стойност на покупката. Тази продажба може да стане на някои от основните борси, LME, COMEX или Shanghai Exchange, чрез въпросния фьючерсен договор. Трябва да се има предвид, че и други малки фирми използват тази стратегия, но при тях финансирането от банки е по-малко в сравнение с това на големите играчи.
И поради този факт и рязкото покачване на цените, те са принудени да изкупат обратно тези позиции. Това само по себе си дава допълнителен тласък на цената в възходяща посока. И имайки предвид, че на всяка борса има различни играчи и различни позиции, цените могат да се разминават. Миналата сряда наблюдавахме точно този сценарий, при който цената на LME и Комекс се разминаваше с $1200. Все пак това не е лошо, тъй като останалите играчи могат да се възползват и да купат метал от LME и веднага да го продадат на печалба на Комекс борсата. А възползват ли се? Арбитражна сделка. А възползват ли се? Какви са вашите наблюдения? Абсолютно всички се възползват от тези видове сделки. Просто това е най-сладката сделка, която може да се случи по време на такива движения. А ще успеят ли миннодобивните компании и рафинерии да отговорят в краткосрочен план на повишеното търсене на метала в световен мащаб и какви са перспективите пред цената на този метал до края на годината? Ами според мен текущите цени на мета затрудняват не само миннодобивните компании и рафинерии, но и самите купувачи на преработената суровина. Четох в някои статии, че китайските фабрики се борят да плащат рекордните цени на мета, забавят поръчките си, намаляват производството, а пък техните клиенти се отдръпват от по-скъпите продукти. Бързото покачване не е хубаво никога, когато става дума за каквато и да било суровината, и като не може да бъде удовлетворен този интерес на високи цени. Също така забелязах, че една фирма, която се казва Hen Yuxin Copper Co., която е по-малка фирма в Китай и произвежда медни тръби за климатици, споменава, че поръчките им за продажби са намалели с около 20-30% през май, нещо, което не са виждали от много години. Мета е най-широко използвания проводников материал, но има коментари, че високите цени на метала могат да накарат купувачите да се приориентират към алуминия, който е по-евтин и също има добри показатели като електрически проводник. Цената на алуминия също нарасна в последните два месеца на лондонската борса за метали, макар и да е много под историческия рекорд от март 2022 година. Какви са причините? Ами, основната причина за растването на метала е по-скоро санкциите, които САЩ и Англия налагат върху всички метали, които са добити от Русия. Все още аз не смятам, че е възможно да достигнем историческия връх от 400 при алуминия, като в момента, ако не се лъжа, дайте ми една секунда, цената на алуминия е 2661. Имаме бая път да изминеме, докато стигнем въпросния исторически връх от 22-а година. Що се отнася до зелената енергия, все още повечето пазарни играчи са насочени към мета, тъй като тя е най-добрата сплав в момента, която предоставя токопроводимост и по-скоро биха запазили така да се каже тенденцията за покупки на мед, отколкото да се приоритират към алуминий. Като говорим за алуминий, имаше много интересен материал на Bloomberg по темата този уикенд. От него става ясно, че американски хедж фондове и инвестиционни банки като Citigroup и JP Morgan Chase купуват огромни количества алуминий от един от най-големите търговци в света, Trafigura, а пък Trafigura трупат големи запаси в хъба си в Порт Кланг в Малайзия. Разкажете повече за тази ситуация и как това променя перспективите за цената на алуминия в краткосрочен план. Сама по себе си тази сделка няма да повлияе на цената, но изключително интересна и трябва да се разясни. Доколкото разбрах, през миналата седмица Trafigura са доставили 650 000 тона алуминий на LME борсата под формата на гаранции. Това са документи, които представляват право върху конкретна партида метал, одобрен от LME. Тези гаранции в последствие са закупени от Citi и от JPM. Основната идея за тази сделка е, че Trafigura смятат, че търсенето на този метал драстично ще намалее, а JPM и Citi, че този метал би послужил добре в преноса на зелената енергия и ще увеличи своята цена.
По-скоро в случая става дума за смяна на притежател на това огромно количество метал, равняващо се на повече от 1,5 милиарда долара. В краткосрочен план купувачите вероятно ще го използват за така наречените финансиращи сделки или задържане на физически алумини и продажба на фьючерси на по-високи цени. Но в дългосрочен план най-голямата печалба от тази сделка ще дойде, ако физическия пазар се стегне до ниво, което позволява този метал да бъде продаден на купувачите от реалния свят за печалба. Споменахте преди малко санкциите на Запада, с които се забраняват доставки на руски алуминий, мед и никел на Лондонската борса за метали, както и на стоковата борса в Чикаго. Повечето европейски и всички американски банки спряха да финансират сделки с руски метали. Как това променя търговията в световен мащаб? В този момент самите санкции не променят особено много самата търговия, тъй като новите санкции влезнаха в сила от 13 април и те гласят, че никакъв руски никел, алуминий и мед, произведен от 13 април 24 нататък, няма да може да бъде доставен до LME и Комекс. Но в момента в складовете има изключително огромен запас от руски метал, който е преработен преди 13-ти метал и той може да бъде доставен на LME или COMEX борсата отново под формата на тези въпросни гаранции. И само да включа някои други проценти. Русия представлява около 6% от световното производство на никел, 5% от алумини и 4% от мед. В края на март месец руския метал представляваше 36% никел, 62% мед и 91% алумини в физическите складове, одобрени от LME. Съответно, не смятам, че въпросните санкции ще навредят по някакъв начин на самата търговия и пазарът най-вероятно ще се адаптира към тази нова динамика. И руският метал ще продължи да намира своите купувачи неутрални по отношение на санкциите, примерно Китай. И на финала, специално за пазара на никел има притеснителни новини от Нова Каледония, островите в Тихия океан, които са френско владение. Страната е разтърсена от размирици в последните дни, които се отразиха и на производството на никел от френската компания Ерамет. Това накара дори френския президент Емануел Макрон да посети Нова Каледония миналата седмица. Има ли опасения за недостиг на никел следващите седмици, предвид факта, че Нова Каледония е третият най-голям производител на този метал в света? Не мисля, че има проблем с доставките на никел. Той може да бъде доставен от Китай, от много други места и всякакви такива размирици са просто лек шум, който се вдига на пазара. Да, може изкуствено това да докара леко покачване на цената в никела, но в дългосрочен план не смятам, че би могло да навреди на доставките или по някакъв начин да видим драстичен скок, както беше никел евента през 22-а година. Благодаря ви много за този коментар и успех. Милко Зашев, анализатор на деривати.